9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хайде всеки да си пожелай по нещо. Искам да мога да се телепортирам. Коста, къде съм? Къде ми е телефон? То работи. Аз се телепортирах. Къв си ти, бе? Ицака? Какво правиш в къщата ми? Телепортирах се. Телепортира се, а? Искам да се телепортирам. Къде съм? Кво става? Аз не определих къде искам да се телепортирам. Сам съм си виновен. Искам да се телепортирам вкъщи. Телепортация вкъщи. I want to teleport home. Искам да се телепортирам вкъщи. Вкъщи искам да се телепортирам. Става добре ли си? Да. Ще ме метнеш ли в София? Хайде. Що? Що? Телепортирах се. Беги, бе. Да, бе, сериозно. На нова година в 12 часа си пожелах да мога да се телепортирам и се телепортирах. Сега, що не се телепортираш обратно, където си бил? Не знам. Сигурно може само 12 часа на нова година. Ти си пиян, бе. Айде.
Ставай, бе! Нали си тук? Да. Аз те май те познавам, виждал съм те някъде. Да, преди да заспиш. Не, не, не. Някъде другата. Да, ще се бъркаш. Ми добре. Как се казваш, дай телефон номер, да ти се отблагодаря някак. Няма нужда. Хайде. Мерси. Лек ден. Кво става, бе? Кво правите? За много години. Ти ще ме побъркаш, бе, човек. Що? Къде ходиш цяла нощ? Аз ако ви кажа, вие няма повярват. Не, бе, кажи. Телепортирах се. Къде се телепортирала? Голата се е телепортирала. Така да ме каза, къде се напиете вече на гъс. На следващия път се телепортира с телефона ти. Значи колко време обикаляме да те търсим тука? Ивана! Искам да мога да се телепортирам. Знаех си, че го познавам от някъде.